на тези избори от изборните протоколи ще бъдат обработени три пъти повече числа, отколкото на предишните избори. Три пъти, забележете, повече числа, а броят в риковете е същия. Което от сега трябва да знаете, че ще доведе до закъсняване на официалните резултати. И за да няма спекулации, че нещо се прави на тъмно, просто ви съобщавам този факт. Добре, не може ли нещо да се направи в аванс? Няма как да се направи. Определена е числеността на риковете по изборен кодекс. Да не ви караме... Така че да знаете, много сигурно ще положат максимални усилия хората, които са членове на избирателните комисии, но нека да не се нагнетява напрежението, че се бавят резултатите в резултат на някакви други практики. Просто това е факта. Три пъти повече числа трябва да бъдат въведени от протоколите и всичко идва от това, че дори в райони, многомандатни избирателни райони, които са с малко мандати по националните избори, при тях за европейските избори числото на кандидатите е един и същи в малките по национално законодателство и в големите. Листите за Европейски парламент са с една и съща численост и оттам идва и тази голема. Но как ще избегнете момента да не се стигне до хаос? Именно вие сам казвате, че има три пъти повече числа с същата бройка хора, които трябва да значи, бъдат всичките тези неща. Ние каквото зависи от нас ще го направим. Ние всъщност какво правим? Ние логистика осъществяваме и сме до деня на изборите. Оттам насетне поема Централната избирателна комисия. Ние следим да няма купуване и продаване на гласове, където да се намесим. Да дефинираме. Какво значи закъснение? Казаха ли ви в рамките на какво? Не. На два, на три? Това сега ще спекулираме. Нямам как да кажа колко е. По закон обаче. Питайте всъщност от ЦИК, ние сега и с тях ще говорим какви са тяхните очаквания. Аз се надявам да се справят и съм сигурен, че ще се справят възможно най-краткия срок, но бъдете и малко по-толерантни, обществото, да, аз чрез вас призовавам обществото за повече толерантност, тъй като трябва да се влезе в положението при положение, че това са факти. По закон обаче изборните резултати трябва да бъдат обявени до 48 часа след края на изборите, което означава до срядата. Ще се справят. Не искам да говоря от тяхно име. И виждате, че и въобще и тези предварителните срокове са малко по-сгъстени, но за сега се движиме всички заедно в график. И аз си мисля, че ако работим всички институции в синхрон и резултата ще бъде добър. Как ще работите, за да ограничите купуването на гласове? Като спазваме закона.